Имам само 7 дни да превърна тези 500 лева в 10 000 лева с чисто нов дропшипинг магазин. Много хора казват, че дропшипинга не работи. Но аз все пак ще рискувам тези 500 лева и в края на 7-я ден ще видим какъв е резултата. Дали съм спечелил или загубил пари. Експерти казват, че шанса да имам успешен дропшипинг магазин е под 10%. Това може би е едно от най-трудните предизвикателства, защото трябва да мина през 5-те от най-трудните етапи на дропшипинга. Те отнемат много време, а аз имам само 7 дни. Нека видим дали ще успея да направя тези 500 лева в печалба. А в края на клипа ще разберем дали съм поредната шматка, която е повярвала на една лъжа, или ще направя пари от това предизвикателство. Първото нещо, което трябва да направя е да намеря печелищ продукт, а това е една от най-трудните стъпки. Сега започваме с първата стъпка да намерим продукт, който да продаваме. Използваме два метода за намиране на продукт. Единият е TikTok и Facebook IG Hunting. Другото ще използваме TikTok и Facebook Ad Spy Tool. Сега ще ви покажа някакви кадри как търся и ще коментираме продуктите, които съм намерил. Момчета, това сигурно е ключова част в предизвикателството, защото ако сега не успея да намеря печелищ продукт и тествам не печелищ продукт, най-вероятно ще изгубя всичките си пари, така че ще използвам целия си капацитет, за да намеря някой продукт, който може би е печеливш. Сега продължаваме търсенето, използвайки Facebook Feed Hunting метода и ще хапваме през това време. Момчета, мисля, че намерих продукта. Много ще стане добре с този продукт. След доста дълъг ресърч, мисля, че това е правилният продукт за тестване. Сега ще ви го покажа. Това тук е единия продукт. Това е ултразвук против комари. Това е другия, което е пак гривна с ултразвук против комари. Смятам, че тия продукти наистина ще се купуват, тъй като решават проблем, изглеждат уникално и са в много специфична ниша и майките ще ги купуват много против хапенето на децата им и така нататък. Ще решим един доста голям проблем. Сега ще видя дали ще мога да намеря някакви готини реклами и започваме да правим сайта. Сега отиваме до магазина да си купим нещо за пиене и ще хапнем и ще ви покажа рекламите, които направих и намерих в интернет, за да мога да рекламирам този продукт. И сега започва най-трудната част с това да създадем уебсайта, което е много ключов елемент и ще ме отнеме доста време, така че трябва да действам по-бързо. Направо следващите кадри ще са от това как почвам да правя сайта. Какво става, приятели? Днеска ходих на училище, госпожата по български да ми каже, че няма да мога да завърша, защото нищо не знам по литература. След малко почваме да правим сайта и почваме да пускаме рекламата и ще разберем дали всъщност ще успея да намеря печелищ продукти, да направя пари от този дропшипинг или ще загубя 500 лева. Сега ще видим, продължаваме към видеото, записваме яко, сега отивам на кафе и така. Значи сега, момчета, свързахме домейна към Shopify с Superhosting DNS. Настроихте, сега няма да излезе, обаче му трябват няколко минути. Добре, вече домейна ни е свързан с сайта и започва процеса на построяване на сайта. Момчета, трябва да отида на една спешна среща с един клиент. Ще ви покажа малко от фабриката му, той произвежда хляб и след това ще трябва да започнем да правим сайта. Времето тик-така остават по-малко от 5 дни, а рекламата все още не е пусната, поне имаме намерен продукт. Днес ще се опитам да го пусна. Скоро ще ви покажа кадри как правим сайта и как всъщност изглежда. И това е козунак специален. Единият козунак струва 30 лева. Утре пускаме кампания за Велик ден. Много агресивна реклама във Facebook. И бях викнат малко на пожар за тази кампания, обаче утре за един ден всичко ще бъде направено и се надявам да гръмни и да мога да помогна на моят клиент. А през остатъка от времето все още трябва да се пусна дропшипинг магазина и да почнем да продаваме, защото чаленджа върви, парите тик-такат, а нищо не се случва, така че сега трябва да довърша сайта. Сайта е почти готов, ще покажем част от него после. А сега отиваме на тренировка, малко да се напомпим, че отдавна не сме тренирали, сме малко отпуснати, обаче диетата наприбра. Сега фитнеса ще настегне.
Ето момчета сайта. Направен, готов, всичко е сетъпнато, имейли, смс-и, всичко от до. Мисля, че е перфектен за момента. Сега само трябва да направим рекламата. Тя е направена, само трябва да напишем копито, да я пуснем. Сега ще ви покажа как я пускам. Сега почваме да пускаме и дано стане, защото стават само 4 дни и се надявам да успеем. Сега, момчета, ще ви покажа какво направихме с рекламата във Facebook. Току-що я пуснах, сега само ще ви покажа какви настройки съм сложил и защо съм ги сложил. Сега ще ми преминем на компютъра. Направил съм една кампания с 2 адцета, с по една реклама във всеки адцет. Нивото на оптимизация на бюджет е Campaign Budget Optimization. Пуснал съм първия ден по $10, защото във Facebook като пуснеш първия ден много пари и Facebook решава просто да ги изпомпа всички до дупка без да стане нищо, затова се почва малко по-бавно. Направил съм 2 аудитории, едната е за жени, другата е за деца, интерес деца, жени пак. Като аудиториите са между половин милион и 2 милиона и естествено съм направил селс кампанията Убиец на комари. Да, момчета, това е рекламата, не знам колко разбрахте от моите обяснения, но ако искате да разберете повече, съм направил обучение на живо, от което може да се запишете от първия линк долу в описанието. Там ще ви покажа как всъщност да пускате реклама във Facebook и това цялото нещо с сайта и рекламата да го направите и вие. Напълно е безплатно, така че отидете и се запишете за следващото обучение на живо. След това, което ще направя, момчета, е да интегрирам пиксела в сайта, който ще знае коя аудитория да вкарва и какви клиенти да ни намира. Започваме тестването на продукта. Малко съм притеснен, почват да текат парите вече, а не знам този продукт дали ще има печалби. Днеска ще изхарчим около 20 лева, утре ще го дигна на 50 някъде и се надявам утре да започнат да текат продажбите или днес още. Но днеска няма много големи надежди. Момчета, часът е 6, преди час и половина съм станал някъде. Няма продажби, даже има много лоша новина, защото Facebook не ни харчи бюджет. Аз съм сложил $10, той е похарчил само 3. Сега ще видим днеска как е дано влезнат продажби, защото ако не влезнат, то чалендж е напълно фейлнат. Не знам колко е добър ад креатива. В момента няма да имам възможност да поръчам от този продукт, за да снимам мой. Тези 7 дни може и да се провалят напълно. Момчета, малко съм депресиран в момента. Това дропшипинг магазин не знам колко ще работи. Утре се надявам вече да има някаква продажба. Ако няма, просто мисля да пишем този чалендж като фейлнат и това да бъде. Имам една много добра новина. Тази сутрин часът е 5. Сега ще ви покажа като цена на компютъра. Сега изправим кафето. Момчета, гледайте само какво става тук. Часа е 5:36. Виждате ли? Тая нотификация. Може да видите, че с нощи в 10:56 сме получили първата си продажба. Това е много хубаво. Направо ме накара да се почувствам като нов човек. За пореден път си доказвам, че дропшипинга работи. Имам отвратително гадна реклама и отново намерих, мисля, че печелиш продукт. Обаче има един много малък проблем. Проблема е, че моят доставчик има само 5 броя от този продукт. И не знам какво ще правя сега, защото тая малка подробност не се бях замислял над нея. Трябва да направя нещо по въпроса, защото ще загубя чаленджа. Но имаме продажба. Само напред, остават 2 дни. Момчета, имам една добра и една лоша новина. Влезнах още няколко продажби. Това е хубавата новина. Избихме с парите за реклама. Проблема е следния. Моят производител му свърши точно този продукт в момента и трябва да чакам 10 дни за една доставка, което автоматично проваля и слага край на този чалендж. И сега ще ви покажа всъщност колко пари сме направили и колко пари всъщност сме похарчили. Това е Shopify дашборда ни. Това са продажбите. Това е колко сме похарчили за реклама. $20. И сме генерирали 263 лева. Проблема е в момента, че аз 500 лева не съм похарчил, обаче намерих печелиш продукт, който за мое пълно нещастие просто
производителя няма на стока. И сега и да искам, няма как да го продавам. Дропшипинга е метод, който работи все още, правят са пари, виждате, с $20, 19 долара и 70 цента генерирахме 263 лева, от което печалбата ни е към 140-150 лева, нещо такова. Ако можехме да скелнем този продукт, можеше да генерира и по 10 000 лева на месец, дори много повече, в зависимост от това колко е scalable самия продукт. Намерихме продукт, който се продава. Дропшипинга реално е много рисково нещо, но е рисково само за хората, които го правят без никакво напътствие, без никакви знания. И затова аз направих едно безплатно обучение, от което може да се запишете от първия линк долу в описанието. Дропшипинга може би е една от най-големите възможности в днешно време и трябва да си много тъп, за да не вземеш тази възможност, защото това са буквално безплатни пари, които ти се дават от вселената. Затова и реално рискувах тия 500 лева, за да ви покажа. Всеки с правилните знания и напътствия може да успее в това нещо. Стига да знаеш какво да правиш, какво да цъкнеш, какво да пробваш, кой продукт. И затова също правя всички тези безплатни обучения. Опитвам се да помогна на възможно повече хора, защото това е една много голяма възможност и само правилните хора ще я вземат. Не всеки може да го направи, защото той се усеща вътрешно дали ще успееш или не. И надявам се това видео да ви е харесало. Нека направим 1000 лайка и ще направя втора част, където продължавам да тествам други продукти и ви показвам как дропшипинга работи.